Бърно е втори по големина град в Чехия, с население около 400 000 души. В Бърно са разположени Конституционният и Върховния съд, както и Висшата прокуратура на Чешката република. Има данни, че районът е обитаван от 5 века. В Бърно се гордеят с трамвайната си система – Шалина. Цялостната дължина на трамвайните линии е 140 км. Архитектурата на Бърно е смесица от готическа, ренесансова и барок до неокласицизъм. Замъкът-крепост Шпилберг е известен от миналото като затвор на Австро-Унгария и има важно отбранително значение чак до средата на 19 век. В близост до Зеленчуковия пазар се намира старото кметство с прословутия дракон в подножието на наблюдателната кула. Легендите за дракона са не една и две, а бърновчани с усмивка поправят чужденците, които се осмеляват да нарекат дракона крокодил. Музеят на Мендел е посветен на работата на Грегор Мендел, който се счита за баща на генетиката. Впечатляващата катедрала Свети Петър и Павел е невъзможно да се пропусне. Това красиво архитектурно произведение е толкова значима забележителност, че заема място на гърба на монетата от 10 крони. Любопитна странност на катедралата е, че тя бие камбаните си в 11 часа вместо 12 часа, благодарение на популярна легенда, произхождаща от 30-годишната война. Намнясти свободи, или площад на свободата, е главният площад на Бърно и местоположението на астрономическия часовник на града с особена форма. Тълпи се събират около внушителния паметник от черен камък всеки ден, когато звъни в 11 часа сутринта и пуска стъклена топка, за да я хване един късметлия. Подземията на Бърно също представляват интерес за туристите и се предлагат 6 маршрута. Водни резервоари, мистериозна подземна катедрала, лабиринт под Зеленчуковия пазар и изба под новото кметство, втората по големина в Европа Костница и други. Местата за отдих и отмора в Бърно са много, като се започне от шезлонгите по централните площади, премине се през многобройните паркове и градини във всички части на града и се стигне до язовира, където с корабче може да си избереш една от 10 спирки и да си организираш спортни игри или да си направиш пикник. Бърно изобилства от паметници, музеи, църкви и университети. Обходихме по-централните части на града и слушахме различни легенди, прекарахме цял един следобяд в зоопарка, който се простира на 65 хектара и се грижи за животни от всички континенти без Антарктика. Опитахме най-вкусните чешки ястия. Станахме свидетели на няколко от многобройните събития, организирани в града. Купихме бира за роднините в България. Бърно остави един красив спомен, към който ще се връщаме с усмивка на задоволство.